Да. Здравейте, започва репортаж на новото произведение на Шимбачето, Понтон на Драга. За сега не е измислил име, но аз ще кръста легендарната. Ето по-обстоен преглед. Помпата, напорния маркуч, долу инжектор тип хобот, влиза с омекотител в успокоител. Тук има една пишка оставена за евентуален струйник, нали така, Шимбаче? Да. Така, това са понтоните, не е тествана на вода още, рамката е изключително стабилна долу. Има възможност за подпъхване на още две тръби между тръбата на успокоителя и понтона, съответно лев и десен. Продължаваме напред. Коритото алуминиево, за да тежи по-малко. На две нива е цялата драга. Чакай да мина от тук сега. Айде разглоби да видим. Успокоител, гума. Чакай, тук ситото на колко си го направил класификатора? Ситото 5 мм. 5 мм, всичко под 5 мм потъва надолу. Маха е изключително качествен за останалата част от промивното горно. Канадски. На принципа на пантите се разглавя, ето го маха. А долу така познатата трамвайна стелка тип... Не, това не е баш зебра, ама си е трамвайна стелка. Или по... Да. Зебра? Зебра. Екстра. Много блести цялата работа. До алуминий е чисто нов. Още не се е надрал с придружаващите го камъни. Така се маха преградата между първо и второ ниво. Следва най-долното ниво. Просечена ламарина. Нержавейка. Нали? Да. Нержавейка. Работиме само с нержавейки. Само с нержавейки. Излагаме фирмата. Така. И тук е същата процедура. Същата процедура. Миньорски мъх и трамвайни стелки. Другото, което трябваше да се отбележи е, че тук лесна много. Така, това е самото алуминиево корито. Лесно за употреба, бързо за обслужване. Шимбака специално ходи на специализация в Мюнхенския Баварски университет по златодобив, да вземе някоя идея. Пухи се е намръщил нещо. Харесва ли ви драгата? Много е хубава драгата, само трябва да я Ето го и пробваме отдолу. уреката. Ореката. Отдолу как изглежда? Това разделител за какво е? Да И кажем. разделител е за укрепване. Укрепване на горната да не се издъни. Да не се издъни горната и да се натиска, предполагам, просечената долу. Просечената долу. Така. Другата особеност, която е, че долното корито е с по-голям наклон, отколкото горното. Това пак е идея на Шимбачето. Не знам заимствал ли е от Мюнхен, сам ли се е сетил. Сам съм го измислил. Сам съм го измислил. Той е малко тъп, иначе. Как ги измисля тези работи? Как? Малко мозъка е излезнал от тук. Даже гумата на успокоителя сама пада. Сама пада автоматично. И е готова Така. за работа. Лесна за употреба. Да видим дали сме учили. Няма, чакай са.
Това забравих да кажа, помпата тук е предвидена така, че като се потопи във вода, да може да се регулира и да се балансира цялото съоръжение. Те скоби са подвижни, помпата може да върви напред или назад. Възможността за допълнителните понтони вече я казахме. Смукател е изключително хитро измислен според мене. Ето го. Малко по-далечен план ще дам. Седи си на драгата. Седи си на драгата и смуче единствено Камъни. от повърхността на водата, което означава, че задръстванията са невъзможни. Невъзможни. Ето и самата рамка да се види. Това е някаква сложна конструкция. Не Хикс, не В, не Ж, ами не знам какво. Чакайте да видим тук право. Изключително качествената изработка вътре в самата тръба. Сега ще погледнем и от другата страна. Гелиобразна форма на... Дигни дали ще се види тук. Връзни телефона вътре. Вижда се. Всичко свети перфектно, нема ръбче надоле, ръбче нагоре. Влиза и пристига. Това сито е така наречената вакуум зона по всички западни форуми. Тук се образува вакуум, който си дръпа микронното, придръпва го и си остава долу на долната стелка. Така, тук е 2 см или колко? До долното корито. По-малко е. Към 1 см. Към 1 см. Тук виждате вече разликата отива на... Ти за това ли питаш? Между двете. Между ситото. Е 3, а отзад е 5. Значи от 3 слиза на 5. Ето ги тампоните, колкото могат да се видят. Изключително прецизна изработка за мене. Шимбачето не се е скрънзал за нищо. Скоби неръждавейки. Като гледам как ги харчи по 2 на има 10 см линейни. И така, ето Пухи сега ще каже неговото мнение. Изкажете се, моля. Много добра изработка направил Шимбака. Хареса ми всичко. Само трябва да се пробва според мен, за да се види всичко дали е наред. Как минава пясък, камъни, къде остават, какво се случва. Кога ще топиме в... Аз подавах идея да натопиме в изкараж се гмурна, ако трябва, ама той нещо не иска, иска на раковица. Там няма място за гмурна. Що беше, баче? Ще видим, бе. Не си готов с котвата, котвата е не. Въже да вържиш едно тук да се държим за... Въже, да. Няма да има грам на ръка. Да. Ето това е. Това са пределните вибрации, които ще прави драгата. Според мен са напълно в рамките на допустимост. Гаси да не такова превеш двигател. И завършващи думи от създателя. И ми остава да я топнем. Натопваме. Значи името е легендарната драга. Очаквайте продължение с потопяването на съоръжението в солена вода ли ще топи Шимбаче или сладка? Сладки води. Сладките води. Ако не става за злато тук да туриме нещо по-едро, да ловиме раци с нея, бе. Може и за раците е по-добре. Значи тази драга я махаш цялата, слагаш една количка от билата. Да, от билата количка или от метро и какво падне вътре. Може и един казан направо с котлон отдолу. С котлона, да. Вариме направо. Забравя да кажа, че е от тук. От Ауспуха ще си взима маркуч за дишането под водата. Ще завари един. Гениалната идея, верно е, забравихме да я споделиме. Само че на газ ще направим да не му много Пухи се сети, да. Да се другираме. Като няма трева.
Ама това къде? В устата или в допето ще го... Може и в допето, Това Маркуч къде ще го води? Дело в допето, ако е топло в устата. И ето е логистиката. Това в багажника ще влезне. Шимбачето прави сметка да я кара с голфо. Аз му викам, че ще си залепи циците на волана. Ти как мислиш, тук може ли вместо един инжектор да се пуснат 4 по... Не бе, това сме го замислили в началото. Значи, Да. Ако ще работят повече хора, слагаме 2 инжектора по 2 цола или 4 инжектора по 1 цол. По 1 цол. Да, Или 3 по цол и половина. Или 3 по цол и половина. Нали Шимбак? Ето е Шимбак. Да работиме всичките, цялото звено. Нема кой да прави агнетата тогава, бе. Па ще си викаме един циган да ги пече. Шимбак къде да надупча понтоните да изтича водата. Тук ли Шимбак да дупча? Отдолу. Удов. Тя водата отгоре не може да се изтече, бе. Дупчи, Може, зависи колко е пълна. дупчи отдоле. Всеки ще направим по една дупча. По една дупка да... То може ли да не се изтича? Не го е помислил това. Кой е помислил въобще? То не може. Айде, че с компресор ще ги надуваме тук, ще коплираме едно моторче да ги надуваме, постоянно да са с въздух. Да с въздух. Еми айде. И в следващото видео ще го видите. Ще ги ползваме. Не виж го какъв е дръбнав. Видиш го? Бургията му била заминала. Бургия. Ще ти тегла на бургия. Нали ти трябва тази бургия само за понтоните? Само за понтоните, без за Тя ще издържи да го е. Чакай стига да направя. Изтръпна, бе! Изтръпна! Това ако го бех правил, аз нямаше да ми повярвам, ама явно... И то е лудото. Щех да си бръмчим тук, нямаше да си дигне очите никой. Тампоните ми харесаха Шимбак. Я да ги снимам разглобани. Неправилното го прекнах, че са малки. Меки са, хубави са. Ама не може по Най-много докато си смучиш малко да изпадне във водата по някое време, ама това няма значение. Екстра. Колко са? Мога да вържиш с една верига за всеки случай. Знаеш как се късат тези глупи? 15 кг. Леко бе, не е тежко. Даже може да не е 15. Всичко е алуминий. Тия винки са алуминий всички. Ма дали си ти? Това само не ръжда века.